Това ден продължава, както обичам да казвам, на политическия терен. Стъпваме сега и през следващите минути така ще се разходим по него, заедно с пиар-експертът Максим Бахар и доцент Евелина Христова, също пиар-експерт и преподавател. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Добър ден. Заговорихме се преди да започнем разговора за това какво виждаме в момента да се случва в нашата мила държава. Един път имаме трусове в правораздавателната система, едни чудовищни неща, които се разказват. Една временна комисия в парламента, която иска своеобразно да разследва, макар и да не е разследващ орган, но да проследи връзките, мрежите и да стигне до нещо повече като имена. Предстоят изслушване на бившият главен прокурор, такава заявка ще бъде направена от депутатите и на настоящият временно изпълняващ функциите. Политиците сякаш не коментират толкова активно тази тема. И същевременно темата за ротацията, която я коментираме ежедневно през изказванията ежедневни на политическите лидери за това под какво съмнение в момента стои тази ротация. Какво виждаме? Заповядайте. Значи, ние виждаме една повтаряща се картина, но много интересна. Имаме две политически сили, които имат различни лидери и имаме техните представители в Министерски съвет, които трябва да вземат решения. И сега има противоречиви сигнали. От една страна, хората са дали своите гласове за тези политически сили. Лидерите на тези политически сили, заедно с самата партия или коалиции от партии, трябва да вземат решенията, защото гласовете са дадени за тях конкретно. Едновременно с това те делегират в момента, едва ли не на двамата си представители в правителството, да вземат решението те. Аз бях много учудена, когато казвам и те двамата да се разберат. От много места се казва, те двамата ще се разберат, но те двамата са представители на много хора и на много кръгове и те не могат да се разберат в лично качество. Да, но днес стана ясно, че пък лидерски срещи нямало отдавна, каза Борисов. Господин Бахар. Това, което виждаме, е един счупен телефон. Всеки си говори каквото си иска от екрана, всеки споделя някакви мнения, всеки се мръщи. Няма нито един усмихнат човек от тези, които виждаме денонощно, по новини и в социални медии, къде ли не. Обаче има и три мита в българската политика през тези дни, които смятам, че трябва да бъдат развенчани. Първият мит е, че има някаква сглобка. Според мен няма сглобка. Няма никаква сглобка. Има страх от президента да не се върне на власт, което за мен е окей. То е основателен този страх. Но не може да има сглобка между хора, които не се виждат и хора, които нямат, или поне аз не съм чул едно мнение еднакво по една голяма поредица от важни въпроси. Втория мит е, че ротацията има някакво значение. Според мен няма абсолютно никакво значение. Ще останат същите министри, ще управляват същите хора и те дали ще се срещат или не, дали ще говорят през екраните на телевизиите. Все едно, те си имат някакви стратегии, дали било то финансови, дали политически, дали стратегически и те ще ги постигнат. И третия мит е, че нещо зависи от депутатите или от партийните членове. Нищо не зависи от тях. Зависи единствено и само от тези хора, които са един до друг и говорят с президента Зеленски. Видяхме милата картинка. Това означава, че те имат някаква договорка помежду си. И затова се очудвам, че всеки един от тях говори чрез телевизиите и говори чрез социалните медии. И тези послания така се разминават, че въобще едно с друго не се срещат никъде. Сега, искам да почерпим от вашата експертиза точно в пиар сферата. Счупен телефон, каза господин Бахар. Изброихме предпоставките да наблюдаваме нещо подобно. Обаче, можем ли да разсъждаваме в посока на липса на пиар стратегия, за да стигаме до този счупен телефон? Ако тези, това говорене, тези процеси се владеят от някаква пиар стратегия, от едни хора, които това им е работата, тъй като много често започнахме да чуваме името на Най Отицин, който е колега журналист, но прекрачил прага и влязъл в пиар сферата и в момента очевидно е пиар на Продължаваме промяната Демократична България или на Кирил Петков, сега не знам какво е разпределението. Но ако имаше по-добра комуникация дори и вътре между тях, щеше ли да ни изглежда по различен начин картината? Вижте сега, ние говорим за ситуация, в която няма дори коалиционно споразумение. Тоест, има едни заявени широки цели, но те не са ясно дефинирани. Ама има управленска програма, където е разписана и даже в някаква степен ротацията. Да, не на 100%, тази ротация, доколкото аз си спомням, беше ясно заявена, че
се сменя министър-председателското място, а министерствата остават такива каквито са. Защото ако е вярна информация, която съм получила, мисля, че имената на настоящи министри са подавани в стратегически документи към Европейския съюз и Европейската комисия след март месец, такива каквито са предвидени да бъдат след ротацията на времето. Сега изведнъж на мен ми се струва, че има такава промяна, защото не виждам защо... Има нещо важно, което трябва да се отбележи. И то е, че има два много важни въпроса за България и това са въпроса за Шенген и за еврозоната. И според мен една голяма битка се води за това да се задържи линията за влизане в Шенген и за влизане в еврозоната. И според мен има някакви опасения, че при рязка промяна в външната политика може това нещо да се така промени. Също така на хората не им се ходи на избори. Аз се замислях обаче дали тези две формации, извинявайте, че ви прекъсвам, имат различия във външната си политиката. Това беше обединяващия елемент, който спои тази сглобка. Формациите нямат. Екипите във формациите обаче биха могли да имат. Не мога да кажа конкретно дали е това, но това е големия въпрос за външно министерство. Няма друг голям въпрос за външно министерство. И ако битката се води за него, а не за обичайното финансово министерство, както в държавата сме свикнали, тогава има нещо там. По отношение на комуникацията обаче искам да поговорим наистина. Могат ли да се управляват тези процеси през именно човек, който разбира от тази работа? Връщам се на въпроса за пиар стратегията. Не само пиар стратегия няма. Няма и политическа визия. Няма и някакъв политически план, който трябва да бъде следван, освен, разбира се, отново, да, казах страха от президента да не се върне той да почне да управлява еднолично. Има и друго, външната политика. Там наистина така, има някаква единомислие или поне има една посока. Но това, което чух вчера с Милия Найо и цитирам по този начин от още по-милия Кирил Петков, беше наистина така хрестоматиен случай, който някой ден може и някой да го спомене в някоя дисертация. Тук Евелина знае, може по-добре. Дето Найо казал на Кирил Петков да кажа нещо си на Борисов. Въобще, за каква стратегия говорим? Това е, всичко това, което наблюдаваме, е супер, бих казал, инфантилно, даже не бих казал елементарно. Струва ми се, че това, че тези хора не говорят помежду си, е най-голямата драма. Че те не сядат да изпият по една ракия или по една чаша хубаво вино, не сядат да хвърлят една табла или да си поговорят, каквото искат да правят, но да имат лични отношения. Не може в политиката, дори и с опонента си, дори и с противника си, да нямаш някакви лични отношения, да не можеш да говориш с него и да използваш медии, за да... Тоест, връщам се на този въпрос. Няма никаква стратегия от това, което аз виждам и което е още по-тревожно. Няма една политическа визия, за да може наистина в България да има спокойна политическа околна среда или нещо, което е предвидимо. И въпреки това, вярвате ли, че ротацията е застрашена? Или това, което в момента ни говорят политиците, е в действителност в някаква степен реално като усещане и взаимоотношение, но е фасада, защото на никого не му се ходи на избори. Аз казах, че на никого не му се ходи на избори, но избори идват, така или иначе. През юни има избори за Европейския парламент. И ако ще се ходи, вероятно могат да се комбинират двете дати. Так, Борисов го каза, но скептично гледат на тези неща социолози и политолози. Резултата най-вероятно би бил същият, какъвто е в момента. Той точно е труден. Заради това. Той е труден за работа, този резултат. Обаче, вижте сега, те са длъжни да направят ротацията. Защото я заявих много уверено. Преди 9 месеца се говореше за това, че ще има ротация и предполагаемата ротация беше основата на съставяне на това правителство. Ако ти основата на съставянето на правителството, което няма ясно коалиционно споразумение и има някаква програма, която се следва относително, ако ти не изпълниш заявеното, това означава, че в крайна сметка като политическа формация не можеш да си удържиш на думата. И ако едната не може, то и другата не може. Тоест това удря по имиджа и на двете формации, които участват в този процес. Ако някой не се удържи на думата, това няма да е нито първият, нито последен случай в българската политика. Познаваме хиляди такива. Аз смятам, че някакъв вид на ротация ще има сигурно. Между другото, в документа е записано много ясно и точно, че
Мария Габриел става министър-председател, а академик Денков става министър на образованието. И вице-премьер. Нали, и вице-премьер, да. Тези две неща са записани, вероятно ще бъдат спазани. За мен е някаква загадка, защо е тази борба. Според мен тя е фасадна за външно министерство. Но може би има някакъв смисъл, защото в крайна сметка България е една малка държава и тя зависи много от международната сцена, още повече като член на Европейския съюз, на НАТО, на много организации. Имаме две войни и то много свирепи войни съвсем до границата ни. Нещо чудно, някой да иска гласа му да бъде чут малко по-силно извън България. Но много е важно какво се случва тук, дали вратата ще се отвори за инвестиции, дали ще има спокойна политическа обстановка, предвидима, дали България ще направи, връщам се на моята любима тема, много добра кампания, за да брандира държавата ни като място за инвестиции, не само като плажови и ефтин алкохолен туризъм. Тези неща са далеч по-важни и за мен е голяма болка, че през последните 7-8 месеца не беше свършено нищо в тази насока. Така измиване или лустриране на образа на България извън страната ни. Надявам се това да стане след така наречената прословута ротация. Да видим. Доцент Христова, финалните ви думи на вас. На финала сме на разговор. Аз се надявам да видим ротацията, да видим госпожа Габриел като министър-председател на държавата и да запазим тази посока по отношение на заявената ни движения в рамките на европейските структури в спокоен вид. Между другото, тандема Дянков Габриел, Денков, извинявам се. Денков, извинявам се. Дянков е в Америка. Да, беше наскоро тук в студиото ни, но да. В Америка е, даже няма намерение да се връща към активната политика. Едно от най-добрите неща, които България виждала през последните 30 години. И дано този интелигентен и спокоен тон, това разбирателство, тези усмивки, които имат, и това са интелигентни, можещи хора, дано се запазят колкото се може по-дълго. Благодаря ви много за този разговор. Ще ви очакваме отново, така че очаквайте покана от наша страна. До нови срещи.